Време е за традиционната ни петъчна рубрика Спорт и бизнес. На линията е колегата Веселин Коларов от сайта GoBG. Здравей, Веско! Здравейте! Започваме с бокс. Антони Джошуа ще се изправи на ринга през уикенда срещу финландския ветеран Робърт Хелениус. За какви пари ще се бият двамата? Да, часове ни делят от дългоочакване боксов добой в тежка категория между Джошуа и Хелениус. Над 20 000 фенове се очакват да препълнят залата в Лондон, за да станат свидетели на завладяващото главно събитие на гала вечерта. Колкото до хонорарите за Антони, Джошуа се очаква да бъде някъде около 8 милиона паунда. Това не е голяма сума за неговите стандарти, особено в сравнение с битките му с Владимир Кличко, Анди Руис и Александър Усик, особено реванша с Усик, който се проведе в Саудитска Арабия. Спомняме си тогава хонорара на Джошуа беше, ако не ме лъжи памета, около 80 милиона паунда, една наистина грандиозна сума. Но да се върнем на сегашния хонорар на Джошуа. Тези 8 милиона паунда са минималната гарантирана печалба за двукратен световен шампион в дивизията. Разбира се, отделно той ще спечели още от продажбите на телевизионни права, рекламни договори и така нататък, от всякакви приходи съпътстващи и тази битка. Знаем, когато Джошуа излезе на ринга, интересът, съответни приходите винаги са огромни. Иначе очакванията са при победа на Джошуа той да спечели общо около 15 милиона паунда. От другата страна е Хелениус, не толкова известен боксер, колкото Джошуа. Той е известен по-скоро само в боксовите среди. За него има гарантирани 1 500 000 паунда. Но това е рекордна сума за 39 годишния финландец. До този момент той е спечелил най-много от битката си с Дионтен Уайлдър. Въпреки че Хелениус беше нокаутиран още в първия рунд, той взе около 600 000 паунда. Сега, ако скандинавецът стори немислимото и победи Джошуа, може да спечели над 2 милиона и 500 000 паунда. Наистина една много-много голяма сума за неговите стандарти. Също така, ако Хелениус успее да победи Джошуа, най-вероятно ще получи шанса да се бие и за някои световните титли в тежка категория, което вече ще бъде върхово постижение в неговата кариера. От друга страна, Джошуа трябва задължително да победи в този сблъсък, защото това ще означава, че най-накрая ще го видим на ринга срещу Уайлдър. Знаеме всичко, между двамата е договорено за битка през декември в Саудитска Арабия. Остава само да се подпише официалният договор, но се изчаква да мине тази среща на Джошуа, защото той, ако загуби, най-вероятно няма да успее да се изправи срещу Уайлдър. Така че ни очаква доста интересни времена в бойните спортове. Разбира се, през есента чакаме да видим и Тайсън Фюри срещу бившия световен шампион на UFC Франсис Нганну, който е ММА боец, но ще дебютира на боксовия ринг. Разбира се, всичко най-интересно за бойните спорта може да се намери както в GoBG, така и в BoxBG. Веско, насочвам те към друг спорт. Българските национални отбори по волейбол за младежи и девойки правят фурор напоследък. Разкажи ни. Да, това е спокойно може да определима като най-хубавата спортна новина в България за седмица. Националният отбор на България по волейбол за младежи до 19 години стигна до четвъртфиналите на световното първенство в Аржентина, но за жалост там нашите момчета отстъпиха с 0 на 3 гейма от един от големите фаворити САЩ. Водения от селекционера Мирослав Живков отбор отстъпи в отделните геймове с 21 на 25, 21 на 25 и 26 на 28. Това показва, че нашите са се представили доста равностойно на янките. След тази загуба България отиде в битката за разпределение на местата от 5 до 8 място. Там вчера победихме драматично Египет с 3 на 2 гейма. Наистина много важна победа, която ни гарантира да излезем в спор за престижната пета позиция. Тази вечер от 20 часа в наше време срещаме Белгия, така че ще стискаме палци на младите момчета да успеят да победят белгийците и да завършат на пето място в световното първенство. Това ще е един наистина много грандиозен успех.
Също така, както вече казах, забелязване, че САЩ има един от най-силните отбори на планетата. Янките, които ме спряха на четвърт финалите, те нанесоха едва втора загуба на нашия национален отбор на турнира. Също така, двата отбора започнаха матча по-малко денонощие след победите съответно над Бразилия и Коста Рика. Знаем, нашите таланти изиграха много изоставаща среща срещу Бразилия. 5 геймове среща успяхме да спечелиме, докато американците пометаха Пуерто Рико с 3 на 0 гейма. Така че умората логично се оказа влияние в нашите редици, но въпреки това се представиха, България се представи доста достойно срещу един от големите фаворити на турнира и разбира се, чакаме до вечера да ни зарадват с нова победа. И на финала Веско Левски се представи добре в първия матч с израелския Апоел Бершева, завършвайки 0 на 0 като гост. Какви са коментарите след матча? Да, сините се представиха добре, само да те върна на волейбол, да не пропусваме. Все пак и дамите също се представят доста добре на световното първенство до 19 години. Днес по обяд от 13 часа те ще се играят за 7-8 място срещу Бразилия. Пак, както казах, добро представяне. Колкото до Левски, да, Левски изигра добър матч, изпусна победата с нощи в Израел. Всичко най-интересно за срещата може да се намери в GoBG. И още най-интересна тема. Трансферната сага на лятото е на път да приключи. Хари Кейн днеска пътува към Мюнхен, за да финализира трансфера си в Бар Мюнхен за 100 милиона евро. Сумата може да нарасне до 120 милиона евро с бонусите, но всичко най-интересно по тези теми, разбира се, може да се намери в GoBG. Благодаря ти, Веско. Колегата Веселин Коларов от сайта GoBG в традиционната ни рубрика Спорт и бизнес.